Здравейте! В днешното видео ще ви покажа 5 грешки, които ви пречат да покачите мускулна маса. Без значение дали се опитвате да качите килограми, да изчистите подкожни мазнини или просто да изглеждате по-добре, мускулната маса е ключът към всичко. До края на видеото ще знаете как да покачите мускулна маса правилно, ще разбия някои митове и ще разберете защо не прогресирате въпреки че тренирате редовно. Нека започваме. Грешка номер 1 е недостатъчен прием на протеин. Най-честата грешка, която виждам при хората, които се свързват с мен, е, че когато ги попитам колко протеин приемаш на ден, най-често отговорът е: ами не знам, но ям месо веднъж дневно, така че най-вероятно е достатъчно. И точно тук идва проблемът. Протеина е градивният елемент на мускулите. Ако не им даваш достатъчно суровина, тялото няма с какво да се възстановява и да изгражда мускулна тъкан. И това е само една малка част от важността на протеина. За да покачваш мускулна маса, целта ти трябва да е поне от 1,6 до 2 грама протеин на килограм телесно тегло дневно. Например, ако тежиш 80 кг, трябва да приемаш от 130 до 160 грама протеин на ден. Грешка номер 2 е недостатъчно серии на седмица на мускулна група. Друга често срещана грешка, която виждам при клиентите, които идват в залата, е, че не правят достатъчно серии за всяка мускулна група. Например, преди да започнем работа с един от клиентите ми, той тренираше гърди само веднъж седмично по типичния бросплит и правеше по 2 упражнения с по 3 серии на всяко упражнение. Когато го попитах какво прави за да прогресира, той ми отговори: ами тренирам така от доста време и така съм свикнал, въпреки че не виждам резултати. След като увеличихме обема до поне 12 серии на мускулна група, той започна да подобрява рекордите си драстично за всяко едно упражнение. Дори сам ми каза: никога в живота си не съм могъл да вдигна толкова. Това показва колко е важно правилното разпределение на сериите и честотата на тренировките, за да дадеш на мускула достатъчно стимул за растеж. Така че ако правите по 2-3 упражнения веднъж седмично и очаквате растеж, няма да се получи и мускулите ви няма да се развиват. За повечето хора оптималният диапазон е от 10 до 20 работни серии на седмица за всяка мускулна група. Тоест, ако тренираш гърди, не е достатъчно само един ден за гърди с по 2-3 серии на упражнения. По-добре е раздели натоварването на поне 2 пъти седмично, така възстановяването и растежа ще са оптимални за максимален мускулен растеж. Така получаваш двойно повече стимул в рамките на седмицата, без да претренираш и без да се претоварваш. Грешка номер 3 е неправилно и обилно хранене преди тренировка. Да, важно е да имаш енергия за тренировка, но ако ядеш твърде много или неподходяща храна точно преди тренировката си, резултатът ще е лошо представяне. Например, ако хапнеш голямо ядене 30 минути или 1 час преди тренировка, тялото ти ще е заето с храносмилането и ще ти е тежко и уморено по време на тренировката. Като резултат, тежестите ти се струват по-тежки и се чувстваш подут и без концентрация. Затова решението е: яж поне от час и половина до 2 часа преди тренировка, като комбинираш лесно усвоими въглехидрати като рис, овесни ядки и банан и протеин като пилешко, яйца, кисело мляко или скир. Избягвайте прекалено много мазнини и фибри непосредствено преди тренировка, тъй като те забавят усвояването и ще се чувствате уморени и тежки. Грешка номер 4 е неприлагане на прогресивно натоварване. Друг много често срещан проблем, особено при жените, е страхът от прогресивното натоварване, т.е. от това да се добавят тежести към упражненията с времето. Ще ви дам един реален пример. Имах клиентка, която категорично отказваше да увеличава тежестите при упражненията за крака, защото се притесняваше, че краката й ще станат прекалено големи и ще изглеждат мускулисти като на бодибилдър. А това е един от най-разпространените митове сред жените. Обясних й, че прибавянето на тежести няма да направи краката й да изглеждат по-мускулисти, а ще подобри начина, по който те изглеждат. Когато тренираш с прогресивно натоварване, мускулите се развиват, а в комбинация с правилно хранене, процентът подкожни мазнини намалява. Така краката изглеждат по-стегнати и по-изчистени. Истината е, че тежестите не правят тялото по-грубо, а по-атлетично и по-хармонично. След като започнахме да добавяме тежести, краката й се оформиха, станаха по-стегнати и визуално изглеждат много по-красиви, отколкото в началото. Дори тя самата ми каза: не мога да повярвам, че като започнах да тренирам с по-тежко, краката ми сега всъщност изглеждат много по-добре. Грешка номер 5 е недостатъчно и некачествен сън. Мускулите не растат по време на тренировката, а по време на почивката. Когато спим, тялото възстановява тъканите. А ако не спиш достатъчно, нивата на кортизол се покачва. Това е хормона на стреса, който буквално пречи на растежа. За добро възстановяване се нуждаеш от минимум 7-8 часа сън на нощ. Ето как да подобрите съня си само в няколко стъпки. Първо, ограничи кофеина след обяд и вечер и се опитай да си създадеш режим за съня.
т.е. лягай и ставай по едно и също време. Второ, избягвай да прекарваш часове на телефона преди лягане, защото това само отлага заспиването и влошава качеството на съня. Трето, по възможност включи в деня си някакъв вид активна почивка, като разходки, каране на колело или друг вид лека активност. И така, това бяха 5 грешки, които ви пречат да покачите мускулна маса. Обобщение. Недостатъчен прием на протеин, твърде малко тренировъчен обем, лошо хранене преди тренировка, липса на прогресивно натоварване, лош и некачествен сън. Ако коригираш дори само една от тези грешки, ще видиш разлика само след няколко седмици. А ако ги оправиш всичките, гарантирам, че резултатите няма да закъснеят. Ако видеото ти беше полезно, абонирай се за канала ми и сподели в коментарите коя от тези грешки си правил или правила досега. Благодаря за гледането и до следващото видео.